Относително шеста победа на национален матч за ГАК. Съединението ли с този момент? Разделям го на две. Чисто от желание, амбиция, като дерби, като обстановка, мисля, че се получи. Моята работа да бъда критичен, това казах на футболистите. Чисто спортно-технически влезнахме трудно в матча. Не успявахме да изнесем топката по начина, по който искахме да извлечем тяхните двама нападатели, да успеем да ги проиграем и тогава наш човек със тройка да тръгне срещу един от четирмата средата на терена, да го извлече, да се подаде между линиите. Бяха ни разлучени много добре, играта през Камбуров. Това означава, че доста от отборите вече ни обръщат доста сериозно внимание. Трябва да работим, за да бъдем по-непредсказуеми. Но като цяло съм много доволен от характера, от себераздаването на момчетата, на абсолютно всички в клуба, които искат Берове да се развие, да бъде по начин, по който феновете го заслужават. Времето може би допринесе за по-трудната игра от страна на футболистите, въпреки че поне според мен темпото бе на много високо ниво, но имаше някои грешки от страна най-вече в дефанзивен план на двата отбора. На какво давате вие тези грешки в дефанзивен план? Детайли, напрежение. Когато един добър футболист успее да свали напрежението, му се получават много хубави неща, но когато напрежението вземе връх, много трудно в отделни ситуации, в отделни детайли, успяваш да отиграеш по начин, по който трябва да отиграеш. Дали с топка, дали без топка, дали движението без топка, там имаме неща, които трябва да работим. И такива мачове, с такива победи, когато ги вземем с сърце, с душа, с желание, могат само да надоближат, да бъдем по-трезви, да играем футбол с горещо сърце и хладна глава, а не обратното. В определени ситуации точно това се получи. Играхме с гореща глава и хладно сърце. Характера, който отличихте, като че е най-така положителното, което видяхме в Берое и в днешната среща, с оглед това, че на два пъти имахте аванс, губихте психологическото предимство, но въпреки това си имахте до победния гол. Това говори много добре, но може да се създаде проблем, дискомфорт в бъдеще. Но затова не трябва да не заблуждава тая победа, както съм казал, че една победа само може да те заблуди, една загуба може да те научи повече. Трябва да бъдем реално стъпили на земята и да знаем, че трябва да работим, да се усъвършенстваме, да искаме. Да искаме, да искаме. Когато искаме, вярваме. А когато вярваш, можеш да искаш. Това е сентенцията. От тази гледна точка, по-ценен ли успеха на Ботев с оглед това, че вече имате вас от 9 точки пред един от преките си съперници в борбата за трето-четвърто място? Много по-ценна, защото Ботев е доста стойностен, един от най-добрите отбори в България за мен. Работят 3-4 години по начин, по който искат, имат облик. Проблема пред тях е финансов и заради това продават най-добрите си футболисти, но индивидуалните качества на определени футболисти е на доста високо ниво. Но днеска се показа за последно време, тук и преди 2-3 седмици, виждаме и на доста високо европейско ниво, че колективното побеждава индивидуалното. Мога да ви дам примери с топ отбори Шампионска лига. Вие ги знаете по-добре. Колективното, отдадеността, искането, подчинението на егото, на собствените, индивидуалните качества в името на колектива на отбора побеждават. Това е извода, който аз лично си правя. Мартин Ренов, сменихте, функционално не бе в състояние да продължи участието си в мача? Проблем в адукторите, надявам се. И тук нашата задача е от днеска да започнем да възстановяваме и психологически, и физически футболистите, защото имаме доста работа. Надявам се всичко да бъде наред с него, защото е един от футболистите, които така успява да повеждат отбора в определени ситуации. Възможно ли да видим ротации в състава на Берое с оглед програмата, която имаме през следващите 3 дни, буквално играете, през 3 дни играете с Шоу? Ще цитирам един от най-големите треньори Мауриньо, който каза, че ако имаме 11 футболисти, които не се контузат, не бъдат наказани, не се изморяват, футбол ще е различен. Нормално да има ротации, ще преценяваме, ще мислим и надявам се да вземем най-добрите решения. Тук е нашата работа вече. Благодаря.